Заедно с колегите от Има такъв народ и в частност с юристите ни от групата, ще инициираме създаването на работна група от членове от всички парламентарни групи, които са част от Комисията за прякото участие на гражданите, за да обсъждаме нашите идеи и да чуем, разбира се, идеите и предложенията и на колегите. Ако се наложи, ще направим и публични дискусии, за да чуем идеите и на гражданите, защото един такъв бъдещ закон заслужава колективен труд, за да бъде максимално прозрачен. Ние от Има такъв народ винаги сме били последователни в действията си и никога не забравяме обещанията си. Така ще постъпим и този път. Значи ще направим правилата така, за да може един референдум да се организира и да се провежда по нормален начин, защото сегашните правила, за съжаление, стопират тези граждански процеси. Както познавате историята от последните години, който и да е инициирал референдум, не го е докарал до успех, защото в крайна сметка, въпреки че 3 милиона и половина българи гласуваха през 2016 година, 240 депутати бламираха тези решения, на практика унищожиха тези надежди и идеи за промяна. Така че по-скоро ще се акцентираме върху правилата за провеждане на референдуми, а оттам нататък за всяка следваща тема, която е от национално значение, ще се обсъжда и ще се вижда, и хубавото е да се питат хората какво мислят по въпроса. Така че не виждам нищо лошо в това. Може би силно си учудени защо точно днес го правим. Може би заради това, защото събитията през последните месеци показаха, че наистина времето за този дебат е назрял. Прекалено много бяха важните решения и решенията, с които така се казваше, че определен процент от населението е за или против даден въпрос. Това ни накара да решим, че наистина е време за този дебат, защото в момента законът за прякото участие е така направен, че наистина той няма как да произведе успешен резултат без промяна в него. Разпоредбите му са неясни, непълни, непрецизни, неточни, има страшно много празноти. И ако вземем за пример последния случай с Украина, и ако ние, понеже с колегите много обсъждахме темата дали самите ние да не предизвикаме такъв референдум за или против военната помощ, тук ще кажа, че който и да беше инициирал този референдум, дали една пета от народните представители, каквато ние нямаме, дали президент или министерски съвет, този референдум нямаше да бъде успешен. И той нямаше да бъде успешен заради това, защото прагът за действителност на референдума е прекалено голям. В момента пряката и представителната демокрация е изравнена, условията са едни и същи и няма как, когато искате толкова гласоподаватели да са участвали в референдума, колкото са участвали на предходните ви избори за парламент, да искате успешен референдум. Няма как да стигнете до абсолютната стойност на това решение. Ако започнем от самото наименование на закона, пряко участие в държавната власт, самата тя не е вярна, защото самите избори са форма на пряко участие. Да, те са форма на представителна демокрация, но форма на пряко участие. Така че виждате, че от самото му наименование законът е сгрешен. Да не говорим за предметите на референдума, прага го казах, процедурите. В момента дори президента да иска да инициира референдум, липсва процедура в закона по какъв начин този референдум ще се гледа. Единствената разписана процедура е когато има подписка от 200 000 избиратели. Дори 400 000 избиратели да са поискали референдум, ако волята на Народното събрание е различна, няма как този референдум да се произведе. Предполагам, че вие като журналисти в Народното събрание с дълъг опит ще си спомните далечната 2012 година, когато бяха внесени две предложения за референдум от президенти и от народни представители и тогава имаше общо решение. Впоследствие 2014 година от президент и от инициативен комитет в единия случай имаше отхвърлено решение, в единия случай имаше неразглеждане. Значи виждате колко е различен подхода. Абсурдно е, когато 400 000 избиратели са казали да и колегите минаха по този път, Народното събрание да си позволява да редактира въпроса. Защото знаете, че с една дума волята на избирателя може да бъде подменена. Когато си сложил подписа, ти си го сложил под даден въпрос, така както ти си го разбрал. И затова смятам, че волята на избирателите не трябва да бъде подценена и тя трябва да бъде зачитана така, както е дадена.